Никой няма да дойде да ни почука на вратата и ни каже, абе, знаеш какво, теб много те харесвам и затова искам да дойда да ти помогне да свършиш тази работа. Няма кой да го направи. Живеем в свят на възрастни деца. Всеки иска свобода, обаче никой не иска да поеме лична отговорност. Като че ли никой не иска и да порасте. Фокусът поставя върху мен. Какво аз искам и какви са моите нужди. Сега виждаме и купища хора, известни личности, актьори, певици и така нататък, които правят абсолютно всяко нещо, което е възможно да останат млади за винаги. Купища пластични операции, хирургии, процедури и така нататък. Сега, това свързано ли е с порастването? Мисля, че да. Сега не казвам, че да се грижиме за тялото си е нещо лошо, но мисля, че всичко това, което наблюдаваме в полезрението ни сега, се отишло твърде екстремно. Швейцарската психоложка Мери Луис Вон Франс забеляза тази тревожна тенденция в средата на 20 век. Много мъже и жени в зряла възраст като че ли изостават в развитието си. Един вид тялото расте, но момчето не пораства. Това се нарича puer aeternus. На латински puer aeternus означава вечното дете. Младото момче остава твърде дълго в юношеството, не поема отговорност и по този начин не пораства. Сигурно съм, че и вие, както и аз, знаем купища мъже, които живеят точно по този начин. Живеят за уикенда, за безкрайни пиенета, купони, поход, наркотици и търсене на удоволствие. Това също така се нарича синдрома на Питър Пан. Момчето, което никога не остарява. Питър Пан живее в Неверленд и хората около него са вечно млади и никога не остаряват. Това, за съжаление, се превръща в все по-често срещан проблем в нашето общество. Като че ли хората не намират място в света и губят своята крехка идентичност, така или иначе. Пример за това е Майкъл Джексън. Страхотен гений, страхотен изпълнител, обаче личният му живот е бил тотален хаос. Той в няколко интервюта признава, че още се чувства като момче и, разбира се, създава имението Неверленд. Така че това също мисля, че говори за една такава психологична болест, през която той абсолютно други, както момчета и жени, или мъже и жени, минава до ден днешен. Сега, на какво се дължи всичко до това? От моя ресърч показва ми, че последните 200 години микс между културни, технологични промени и социални промени, в които настъпват в обществото си, са дали резултат точно за това. Цивилизацията ни днешно време е като едно мекичко одеяло. Вече като че ли няма нужда да поемаме рискове, да се излагаме на опасност, да излизаме, да търсиме нещата, които наистина ще ни предизвикат, за да израстем и да се качим на следващото ниво. Да влеземе в огъня или да се изправим срещу най-дълбоките ни страхове. Нашето меко общество ни казва, не, няма нужда вече. Като че ли и мъжете са се изгубили поради причината, че вече това меко общество не налага тая нужда от мъжественост. Тъй като вече няма нужда, има всички тия комфорти и вече от мъжете не се изискват тия неща, които са се изисквали преди. Изглежда като че ли нашата мека култура е забравила собствените си основи. Тази мъжественост и всички тия мъжки ценности вече като че ли не са нужни. Всичко е токсична мъжественост. Самата природа обаче има последния смях, защото тя изисква от нас да оставим момчето наистина да се посветиме и да израснеме и да се превърнем в истински мъже. За да направим това и да поемем повече отговорност в нашия живот, трябва да наложим двете неща, които puer aeternus, това вечно дете, мрази най-много. И то е ред, дисциплина и упорита работа. За да излезем от тази фаза на юношество и да се превърнем в истински мъже, трябва да се посветиме на трудности, трябва да се посветиме на работа, на дисциплина и по този начин наистина да развием характера ни, който на пръв поглед на никой не му се иска да прави работата, обаче дълбоко вътре в нас характера ни жадува да бъде развит. В същото време не трябва да губим и тази наша идентичност, тази наша специална дарба, която всеки един от нас има. И за целта мисля, че е важно да обърнем внимание на духовния си живот. Какво имам предвид? Да прекараме време сами. Било то в медитации, било то да пишеме нещо в някакъв дневник или да правим молитва. Или да прекараме време сами. Това мисля, че ще развие тази духовна идентичност, към която всеки един от нас по някакъв начин се стреми. Неудобната истина е, че никой няма да свърши тази работа за нас.
Никой не идва да ни спаси. Това мисля, че много от хората не искат да го чуят, обаче това е самата истина. Никой няма да дойде да ни почука на вратата и да ни каже, знаеш какво, теб много те харесвам и затова искам да дойда да ти помогна и да свършиш тази работа. Няма кой да го направи. Ако не сме ние, и мисля, че още в днешно време едно цъфтящо общество се осланя на рамената на силни мъже. За да се превърнем в тия силни мъже, наистина трябва да поемем отговорност. Трябва да влеземе в огъня и наистина да преминеме през всички тия трудности, за да може да излезем от другата страна, да поемем повече отговорност, да станем бащи, да сме в служба както на общността си, така и на семейството си, така и на целия свят. Надявам се, че това видео ви е харесало. Ако е така, оставете ни коментар. Ако пък не ви е харесало, кажете ми защо. И ще се видим в следващото видео. Благодаря.